Хотел Алпинист и хотел Мальовица в курорта Мальовица влязоха в топ 30 на класацията на списание Travel and Lifestyle за топ 50 на най-добрите хотели в българските зимни курорти за сезон 2025-2026 година. Подреждането е на база реални потребителски оценки, качество на услугите, локация, цена и цялостно преживяване. И двата хотела са в Мальовица. Първия – зелен планински курорт в България, познат с чистата природа на Рила, устойчивия туризъм и баланса между спорт, активен отдих и пълноценна почивка. Хотел Алпинист – модерен релакс след ден в планината. Хотелът изпъква със съвременен релакс-център за възстановяване след ски, алпинизъм и преходи, включващ отопляем басейн, джакузи с панорамна гледка, класическа и инфрачервена сауна, парна и ароматна парна баня, солна терапия, атракционни душове и зони за релакс. Хотел Мальовица. Класическо спа изживяване с духа на Рила. Хотелът предлага просторен спа и релакс-център с финландска сауна и парна баня, инфрачервена кабина, билкова и RGB сауна, солна стая, две джакузита с планинска гледка, зони за отдих с отопляеми лежанки, както и открит басейн през летния сезон. Попадането на хотел Алпинист и хотел Мальовица сред първите 30 места е признание за качеството и последователността, с които Мальовица се утвърждава като целогодишна дестинация, не просто за нощувка, а за цялостно планинско преживяване.